винаги съм давала пример с коалиция, за да остане природа в България, че ние действаме като екип, природозащитните организации в България и е супер, защото примерно Асоциацията на паркове в България е силна по отношение на горите. Водеща беше в кампанията за защита на Пирин. Сдружение за дивата природа Балкани пък основно с Кресна, заедно с, нали, с наша помощ. Ние пък с ветрогенераторите на Калиакра. Всеки един от нас има тема, върху която повече, с повече усилия работи, другите го подпомагат, но по този начин някак си всички заедно всъщност постигаме повече, отколкото всяка една организация по-отделно.